От Клеопатра до Ренесанса минералният грим е известен със своите натурални и здравословни съставки. Макс Фактор го направи популярен за холивудските звезди. Marisa Cosmetics с гордост ви представя новата ера в грима – минералният грим на Мариса. Красиво, зашеметяващ, великолепно. Кожата ви е много чувствителна и неправилно отношение може да я накара да изглежда увредена, набръчкана и нездрава. Минералният грим на Мариса е различен. Тайната на Мариса е, че всички съставки са от земната кора. Базирана е на минерали, които са естествени пигменти и са 100% натурални. Сериите на минералния грим на Marisa Cosmetics не само ви дават перфектно покритие в стотици комбинации от цветове, а са и по-здравословни. Минералните серии на Marisa Cosmetics са хипоалергични, без ароматизатори, не причиняват комедони и са 100% натурални. Продуктите на Marisa Cosmetics могат да бъдат използвани за всеки тип кожа, защото не съдържат осветители, мазнини, парафини, пълнители, добавки или консерванти. Те са здравословни и нежни към кожата ви. Чистите натурални продукти на Marisa Cosmetics съдържат само натурални съставки, за да осигурят перфектно покритие. Гримът е достатъчно деликатен, за да се използва за всеки вид кожа и изгражда повредения колаген, така че кожата ви ще е красива отвън и здрава отвътре. Нека първо да нанесем фондютена. То е 4 продукта в едно: фондютен, коректор, пудра и слънцезащитен фактор 15. Сложете малко от фондютена в капачето, потопете четката за фондютен, премахнете излишното и нанесете. Сега, нека подчертаем цветът на кожата ви. След подготвяне на основата, нека да дадем по-силна дефиниция на скулите. Ружът на Marisa Cosmetics е толкова нежен и ненатрапчив за кожата ви, че почти не го усещате. Бронзаторът ще даде контур на скулите, като добавите малко тен и блясък. И накрая, цветните пигменти. С огромното разнообразие от цветове можете да създадете собствени комбинации. Ключът е в това, че това са чисти пигменти и можете да ги комбинирате и употребявате по различни начини. Сенки за очи, червило, очна линия, лак за ногти, дори и временен цвят за коса. Просто потопете четката за сенки за очи в пигмента и поставете на клепача. За да създадете пълноцветна очна линия, просто смесете пигмента с малко вода, използвайте ръката си като палитра и създайте пастата за очна линия. Нанесете върху горния или долния клепач. За да създадете красив глас за устни, комбинирайте прозрачния глас с пигмента и поставете на устните. Потопете чистата четка за лак в пигмента по ваш избор и нанесете бавно върху ногтите. Едно от най-големите предимства на Marisa Cosmetics е, че издържа през целия ден. С комбинация от минерали, действащи добре не само за външният ви вид, но и на порите ви. Не е чудно, че кожата ви изглежда толкова красива, безупречна и здрава. Перфектно здравословно покритие и зашеметяващият вид на звездите. Това е което Marisa Cosmetics ви предлага.